Казвам се Наталия. Котката. В момента имам котка. 6. Не. Да. Пилатес, фитнес, тичане, тенис. Солено. Понякога се налага. 2 пъти седмично. Веднъж 2 пъти седмично. Наталия. Винаги. По-скоро не. Не знам. Хората толкова много неща знаят за мен. Че всъщност много обичам да съм с чай мента, в къща, спокойно и изобщо в живота съм доста скучен човек. Наталия, благодаря ви, че сте наш гост. Много ми е приятно. Кой силно стискане? Не беше силно. Джедай ли си? Не, в никакъв случай, не. Дори не се доближавам. Харесвате ли джедай вие? Аз обичам японско изкуство. Също, нали, имам семинар гейши, така че това ми е много. А вашето отношение към Япония какво е? Аз съм била в Япония, ние там правихме семинари, чайни церемонии и аз обожавам Япония. Аз много изучавах японска култура. Умея да правя мача, истинска гейша в Япония, в Киото ми учеше. Как се слага, какви са движения, тези микроелементи и мога да правя уникална мача. А мача не е ли чай, който тонизира всъщност? Принципно в Япония слагат мача навсякъде. Това беше много шокиращо за Япония. И те са това толкова младолики и толкова дълголетни. Има мача в десерти, в кафе, в чай, в храна. Т.е. те без мача не живеят. Тоест, вие ми казвате, че във вашето ежедневно меню присъства мача под някаква форма, така? Аз сменям кафе на мача и се чувствам 100 пъти по-добре. А това е чай на прах, нали? Зелен да е един такъв стъпчив Зелен вкус. чай на прах стъпчив с вода, може да бъде с мляко, ако имате такова кокосово мляко за капучино, правите такова мляко с пена и бавничко първо на вода и след това добавите това и става невероятно нещо. Мача е японска култура. Ако можете да избирате, бихте ли предпочела да бъдете японка, да кажа? Не, защото там култура много Аз обичам Азия и много пъти съм била там. Тази култура на послушание, на смирение, малко чужда. В Япония жени има 3 категории. Има жени, които са за брак и тогава ти нямаш право да работиш. Има жена, която работи, но тя не е жена, т.е. и не може така да бъде жена. И трета жена, която е гейша, т.е. тя е компаньонка и тя е компаньонка на партньора. Т.е. и всеки мъж, който е голям бизнесмен, има специална статия на разходи, които дават от фирмата му за компаньонките и ти не можеш да дойдеш на бизнес среща с жена си. Това е унижение за всички. Тоест ти идваш само с компаньонки и ти трябва да наемаш компаньонки. Вие дълги години сте прекарали в България, понеже говорите по малко по-особен начин. Опитвате ли това нещо да го превъзмогнете и да говорите като локална българка или харесвате си тази си идентичност? Много е важно да си автентичен, идентичен. И това нещо запази на марка, т.е. ако аз обаждам по телефона и мога да не казвам дори името си, само говоря и всички знаят, че това съм аз. Тоест това нещо, като е наложено и така трябва да бъде. Така че много си обичам моя българския. Да, пък ви прави различиме, нали, когато хората ви чуят, знаят, това е Наталия Кобилкина. Добре, нали, разни хора учат за калиграфи, други за машиностроители. Вашата сфера на експертиза каква е? Аз се уча за отношения, за травми, за любовта и за психология, как да овладееш мозъка си, как да манифестираш и да привличаш това, което искаш. Що може от едно доказателство, че аз идвам от нормално, бедно, скромно семейство, постигам много големи резултати, живея в Лондон, наслаждавам се на живота. Тоест, никой в моето семейство или там в нашето руско село не е постигнал това нещо. Тоест, това е силата на манифестация, силата на управляване на мисълта и на това уча хора, и те с това 20 години вече така ми следват и манифестират това, което искат. А защо хората, като чуят вашето име Наталия Кобилкина, те непременно се сещат за секс? Ето това ми е въпрос. Слава ти, Господи! Да, но още така доста години. Секс е нещо прекрасно. Тоест, когато ние стартирахме, аз видях, че да бъдеш просто психолог няма никакъв шанс да успееш. Докато всички имат болна тема за секс. Някой иска повече секс, някой иска по-малко, някой иска по-разнообразно. И никой не говори на тази тема. Тоест, всички се страхуват и така се свиват и говорят там тихичко, тайничко, а някой също не споделя. И за мен беше много важно тази тема да я извадим, да не е табу, а да бъде супер отворена тема. И това, разбира се, провокира супер голяма реакция. И използваме тази реакция. Браво на вас! Т.е. вие целенасочено движите нещата към вашия личен успех, в крайна сметка. Искаме повече оргазми.
Моята цел, колкото може повече оргазми. Знаеш, един път идва един мъж, той беше 8 години женен и жена му не получава оргазми. Какво ли правеше човека с ръце, езика, там, не знам, челни стойки, камасутра и не става. И минават обучение при мен, тя първо, след това като двойка и тя получава 32 оргазма. Ама наведнъж ли? Едно след друго. И тя разбира, че тя всъщност е оргазмична, като знае как точно да го направи. Той идва с един букет цветя и каза: много ти благодаря. Много ти благодаря. При нас секс вече беше една битка. Тя каза: пак няма да свърша, не искам секс, боли ми глава, аз се сърдя. А сега тя ми гони и оргазмира. Това ми носи много голямо щастие. Чакай, не оргазмира, още рано. Не, аз просто в момента то попива това, което казвате в мен. Вие сте от Русия, живеете в Лондон, в България сте живяла. Ние българите по отношение на оргазмите и секса изоставаме ли или всъщност сме доста по-напред? Вече доста по-напред, защото в Англия е малко друга сексуална култура. Там жените отиват, напиват се и отиват да спят просто с някой да спят. За щастие такова безобразие няма в България. Така че тук жените изучават своята сексуалност, съблазняват, наслаждават се на секса и напредваме. Между другото, аз имам очи, виждам и чувам разни неща. Чувам за някаква тантра. Вие какво знаете за тантра? Тантра, това е нещо велико. Това е велико индийско изкуство, направено на любов, на управлявана енергия. Идеята във време на секса е да се разменим енергия, т.е. да напълним чакри един на друг. Много хора просто правят някакво такова триене на тялото и го наричат секс. Не, това е не. Тантра дава ти възможност да имаш истинско преживяване. И ние обучаваме хора, не лично аз, моите преподаватели, как се прави тантра и след това хората получават гигантско, огромна, такова едно пълно щастие и екстаз. Имам въпрос. Представете си, че човека лично с екс, мъж или жена, той е страхотен в леглото. Той владее тантра, той е бил на ваши семинари, много си го бива. Как да сигнализира на околните, защото тези неща човек ги научава само в интимна обстановка, нали? Как да сигнализира, че него си го бива, така че да привлече повече меракли? Тези хора са много привлекателни. Той, ако знае какъв е той спогнат, да казва: маце. И мацето вече тече тръгва. Така че те си го знаят. Както и жена, която умее да бъде сексуална, тя просто бавно минава, върти се дупето и мъжете разбират, че тук мирише на секс. Случва ли се понякога така, че след вълнуваща вечер с някого, прекрасен секс, на сутринта човек се чувства празен и така самотен и неудовлетворен всъщност? Много хубав въпрос. Защото много често може да се случи секс, и особено ако двама пинаха, така разгонени, правят, обаче няма докосване на душа. И става толкова някак си неудобна, неловка, задоволяваш нагона и искаш да бягаш. И то, между другото, мога да кажа, че това е взаимен процес, т.е. мъж и жена усещат, че там не се случи емоционална връзка, т.е. тя на него гениталии и някак с този партньор се чувстваш странно. Но преди малко казахте в тези кратки въпроси, че понякога секса без любов се получава и е много по-добър от секса с любов. Как така? Тук има конфликт. Първо, може да бъде уникална химия. Т.е. ти нямаш чувства, но химия така просто има съвпадение и много ви е хубаво. Но тогава да не спите заедно. Т.е. правите това и изчезвате. След това до следващия когато се оставате, означава, че вече имате и емоционална връзка и ти искаш да се събудиш този човек. Много малко има хора, с които искам да се събудим. Да заспиш вечерта така, да, но да се събудиш много внимателно. Добре, има хора, които, тук си говорим за секса, има хора, които практикуват секса, като упражняват го като професия, нали? Те какво е тяхното отношение към него? Отвръщават ли си или пък им харесва? Имате ли някакви наблюдения? Аз имам такива клиентки, те казват, че когато правят с клиенти, не им носи удовлетворение. Тоест, те го правят, имитират, показват там, често ги лъжат, казва смисъл, как можеш да лъжеш. И тя казва, често аз така правя само с ръка и нищо не се случва. Или така между краката и той дори не разбира, че не прониква. Аз не знае, че това е възможно, но така ми обясняват момичета. Така че тя казва, че няма чувства, но тя след това има мъж, например, партньор, с който прави любов или там любена в него и тя там се наслаждава. Искам да попитам следното. Мен лично ме вълнува този въпрос. Преди малко ви отговорихте на въпроса за приятелството между мъжа и жената. И какво казвате вие? Възможно ли е? Приятелство между мъж и жената възможно е само ако вие сте като деца, израснали заедно, бяхте на едно гърненце и сте като брат и сестричка или правите заедно бизнес
т.е. имате такъв интерес, в противен случай не е възможно. Ще винаги един от двама ще иска. Други може да не иска, с това мълчи, но ако ще даде шанса през нощта да се озове с вас, вероятно ще ви нападне. Вие ревнива ли сте? Не, но не обичам да питат моите неща. Да, то е същото. Не е ли? Помня с първия ми мъж, още не сме били мъж и жена, и едно момиче флиртува с него. И аз така, докато той излезна, отидох, тисках я към стената, казах, кучка гадна, още веднъж да го погледна, ще ти убия. И така се върнах на масата, тя така повече там обикаляше. Ама наистина ли го направихте? Да. За врата ли я хванахте? Да. Тя беше сервитьорка, ние сме с него там на ресторанта, тя нещо го сваля и обясних, че така не се прави. Добре, че веднага да даде друга сервитьорка да ни обслужва и така, че... Не съм ревнива. Вие не сте ревнива, да. Просто ги хващате за гущото време. В природата на хората е те да играят тази игра. На аз гоня, ти бягаш, нали? Ако човек е ревнив, това много трудно му понася, понеже винаги има някой, който ще хвърли око на вашия човек, нали? Как да се справим с това? Виж, тук значение има възраст. Тогава бях на 19, сега не бих постъпила така. Сега би го направила много по извратен начин, по-хитър, по-умен, но като цяло жената прави стратегия. Тоест и правиш така, например, да не допускаш да има съблазн. Тоест не отиваш там, като има симпатични жени. Отиваш там, като има по-възрастни дами, например, или повече мъже. Тоест така той сам да не поиска. Има един психолог, който се казва Скот М. Пек. И той е написал книгата The Road Less Traveled. На английски, на български има тъпо име, изкуството да бъдеш Бог се казва. И в нея той говори за нещо, което се нарича катексия. Това аз го държа в екрана, то сякаш полза от него нямам. Оставям го. Катексията е да подкрепяш човека в неговите стремежи. Ако ти си ревнив и си такъв дефанзивен, ти ще опиташ да го оградиш този човек от всякаква възможна съблазън. Тоест ще го взимаш от работа, ще го срещаш само с възрастни жени и така нататък, но постепенно той просто няма да расте личностно и се чувства ограничен. Как да ги съчетаем едновременно това, което казвате, да го държим на страна от съблазън и да го подкрепяме? И изобщо подкрепата добре ли? Вие подкрепяте ли вашите партньори? Подкрепя, но то не е свързано с жените и подкрепяш го там за работа, за развитие, за бизнеса, то и друго е. Но просто не го оставяш сам. В смисъл, не оставяте мъж там сам на дискотека или там, където той може да среща жени, т.е. бъдете наоколо, задоволявайте го добре. Той да не е гладен, защото гладен мъж винаги ще търси. Аз имам теория, че мъж трябва да бъде издоен. Тоест издойваш му портфела му, емоциите, чувства, спермата. Тоест ако той е празен, то няма как да поиска. Добре, обаче на нас като интелигентни същества, нали, различни от костенурките, на нас един партньор ни омръзва в крайна сметка. И човек започва да се озърта, така ли, или по-скоро не? Има моногамни партньори, т.е. хора с ниска сексуалност са принципно моногамни. Да. Хора с висока сексуалност са принципно полигамни. Тоест избирате дали искате моногамни или полигамни. Ако избирате ниско сексуални, те ще са моногамни и нямате проблем. Обаче пък другото, което е хубаво, тогава човек има проблем, така ли? Тогава ще има проблем, да. А как да намерим златната среда и как се отървем от това нещо? Няма, плащаш. Ако взимаме Зевс, например, той беше много сексуален. Зевс? Гръцкия бог. Ага. И Хера все го хващаше без неверите, но той е много сексуален, харизматичен, активен. Всички хора с висока енергия, сексуална, с харизма са полигамни. Ето един въпрос в мене, който лично ме вълнува и най-част от списка с въпроси там. Ревността в класически вариант се поражда, когато вашия човек Хикс флиртува или има закачка с личност Y, нали? Двама души. Но в нашия свят на мъже и жени често се случва така, че единия пол има апетит към другия пол. Другия пол, вашия човек Хикс, той няма отношение, той там си стои просто, но е обект на внимание и желание. Как да се справим с това? Да отработим своята комплекси. Принципно, ако ти се цениш и партньора нещо иска друго, да се ходи. Тоест, ако ти се ценна е важно, той няма да поиска да ходи. На него му е хубаво с теб. Ако той ходи, вероятно не му е цена това, което има до себе си. Плюс не забравяйте, че може да бъде просто секс. Тоест, мъж може да обича една жена, но да спи с няколко. И той наистина обича своята жена, просто спи с няколко. Както и жена може да обича един мъж, но да спи с няколко. Нека да ни бъркаме любовта и секса. В крайна сметка, мъжете и жените приличат ли си? Еднакви ли са в това отношение или са различни на биологично ниво? Еднакви, има много полигамни жени, има много полигамни мъже.
Тоест, мъжете са свине, това нещо не е валидно. Не, тези, които са красиви, виж, скоро имах така групи, хората, които и често жените са красиви, ярки, сексуални, с няколко мъже. Не могат да са съдени, както и мъж. И пак да се върна на това, просто за да съм сигурен, че съм разбрал. Ако човек иска красива и сексуална жена, той трябва да плати цената за това, че тя ще бъде с някой друг. Да, така е. Тоест приемаш, че няма да си единствения, но имаш това. А вие като човек хванал някой за гущани, това е било някога, но все пак така сте постъпила, това склонна ли сте да го толерирате? Не, безполезно. В смисъл, тогава бях на 19, още нямах този акъл. Сега изобщо бих казала, харесваш ли ята, не знам, отиди. Бихте била по-либерална? Да, сега в момента да. Добре, значи сте израснала така... То как да ограничаваш някой? В смисъл, ако някой иска да изневери или направи нещо, то ще го направи. Няма нужда да контролирате неща. Ако някой харесва само вас, бъде само с вас, то бъде само с вас. Дори тук гола жена или мъж да му цъфне, той няма да направи нищо по въпроса. Секса ли движи света? Секса и пари. На момента понякога пари надпреварват, но мъже правят пари, за да имат секс, както и жени в днешно време. Знаеш какво е интересно? Има нова тенденция. На момента жените правят пари, за да имат мъже. Тоест сега жените искат да имат по-млади мъже. Скоро гледах една статистика от Forbes магазин за това, че преди мъж, да речем там на 50, иска жена на 20-30, нали, там млада, красива. Но жена, която сега също има пари, тя казва, защо аз трябва да имам възрастен мъж? Защо трябва да търпя, че той там остарял, това, искам да имам младо тяло, искам да имам активен мъж. И сега до мен масово, приятелите се поразвели на там 40-50 годишни, всички са с много по-млади мъже от тях. При това не говорим, че те ги издържат, мъжете работят, плащат всички сметки, супер мъжкарско поведение. Тук няма спор, че той си е мъж, тя си е жена. Но тези мъжете, младите, избират жениката по-възрастни. Масово. Добре. Освен това, по-възрастните жени сега изглеждат много по-добре от по-възрастните жени някога, нали? Да, докато сега косметология, диети, храна много напредват, докато често мъже на 40-50 години увяхват. Тоест не се грижат, има изключения естествено, но голям процент не е така. И се получава, че жена на 40-50 още много активна, ярка, красива, а мъж иска да стои на дивана, да си пие биричка, да си почива, на нея става скучно. И тя избира млад, активен мъж да е весело. Като човек, който е толкова навътре с сексуалността и да оставим секта на страна, отношенията между хората и става въпрос за отношения и така нататък. Въпросът ми е следния. Когато се разхождате в центъра на Лондон, да кажем, или центъра на София, и виждате безброй много красиви мъжки лица, те са някакви атлетични, такива жребци. Как ви кара това да се чувствате? Много хубаво, но те спират. Вървя скоро по Лондон, един мъж така, стой! Аз оставях моя син на тенис и така вървя с къса поличка, след му да тренировка по тенис. Аз казвам, нещо стана ли? И той, искам да ти поканя на вечеря. Аз казвам, няма време за вечеря, но можем да тичаме в парка 8:20 и тичам в Кенсингтон. И човек е дошъл... Истинска история. Да. И човек е дошъл сутринта, аз съм там, аз тичам всяка сутрин на една и съща време в парка. И дошъл, стои на парка на входа, каза, здравей, казвам, по-малко разговори тичаме. И тичаме, след един час тичане, той целият се вече мокър, тук ти наистина тичаш, казвам, да. Ти сега може ли да вечеряме? Добре, ще помисля. Така че спират на улица, действат мъжете. Добре, сега ще попитам вместо нашите зрители, случи ли се там нещо по-специално между вас? Не. Той ми предложи, той много ме хареса, каза да на почивка, ела сме в Тайланд, ела там, ела сям, но аз не го харесах и отказах. Той беше ли разочарован? Да. Опитваше много пъти под различен соус, различни предложения, но не го усетих. Добре, въпрос. Имате, не вие или някой, има обект на желание Хикс. Не връщаме се към Хикс и Y и така нататък, алгебрата. Кое е по-добре? Да заграждаш този човек, продължително време и да му се правиш на приятел и да от тук и оттам, нали, как си пък времето, или просто да му кажеш, ела с мен да тичаме в парка, след това вкъщи. Кое е по-доброто? Толкова директно бързо не трябва. Не. Трябва да има пауза. Все пак някакво ухажване, някакъв период на опознаване. От една страна, от друга страна, аз съм много свободни мъже, като не могат да се намерят жени. Масово. Един мой приятел каза, Наталка, влюбен тук съм едно момиче, ние сме само приятели, така 2 седмици вече така обикалям и тя ми държи изобщо на 2 метра. Като приятели, окей, да излезнем такова, но до там. Казвам, скъпи, няма шанс. Той, моля те, кажи ми някаква техника, казвам, и няма шанс.
Тоест жената, ако ви взима в ранг приятел, означава, че вие сте резерва. Тоест тя не ви харесва като мъж, но на нея трябва някакви обожатели, да я водят наляво-надясно, да я сменят гумите на колата, да решават нейните проблеми. И тя каза, добър мъж, влюбен в мен, използвам. Жени така постъпваме. И ти тук започнеш да правиш действия, седея, че един ден ще ти огрее парашута, а тя паралелно вече спи и чука с другия, който нищо не прави за нея. Така че ти се грижиш за сметките, за проблеми, а тя спи с някой, който просто идва вкъщи в 11 и изчуква и тръгва. Такъв е живота. Толкова ли е стандартизирано всичко и толкова ли си приличаме, че с такива рецепти оперираме? Тоест, казвате... понеже, вижте, няма да им назовам имената, но имаше една двойка в България, те двамата са актьори. И случиха се неща с тях. Въпросът беше, че бях прочел някъде, че мъжът в тази връзка, той е бил дългогодишен приятел на тази жена и когато тя пострада там някаква лична трагедия, баща й почива, те се събират. И отваря му се парашут и много щастливо семейство. Значи все пак е възможно. И това какво е, по милост ли го е приела тя или какво? Не, той попаднал в точката, така наречена черна зона. Когато човек е преживял някаква драма, загуба на любимия човек, загуба на работа, някаква тежка операция, т.е. нещо което човека просто в този момент е слаб и, например, човека принципно е тук, а сега е тук и вие сте на това ниво, просто имате късмет и ще се резонирате. И ако в този момент използвате си шанса, дадете всичко от себе си, човека знае, окей, този партньор не е на моето ниво. Но понеже е добричек, подкрепяш, щедър, компенсира с нещо друго, окей, дай да пробвам. Има разни хора, те твърдят, че хубавите неща стават бавно. Аз винаги съм си представил, че истински хубавите неща, те не стават бързо, стават бързо. Кой е правия и кой е кривия? Знаеш, трябва да бъде първата усещана импулс, да, но след това е процес на развитие. Ако изначално усещаш, че не моето, насилвам себе си, натискам себе си, не ми идва отвътре, няма смисъл. Тоест, големите любови, те какви са такива бушуващи и припламващи ли са или са въпрос на разгръщане във времето? Зависи каква любов. Ако любовта е страст, обикновено тя е изпепеляваща, тук взривяваш се, но тя бързо минава. Има дълбока любов, която може да бъде такова харесване, приятелство. Понякога ние се разделяме, събираме се и когато един момент срещаме, се оказва, че сега, в този момент, аз наистина съм готов или готова за тези отношения. Добре, при вашето задълбочено познаване на отношенията между хората, използвали ли сте го това нещо да манипулирате някакви хора, които ви харесват, да кажем, или мъже? Да? Те знаят ли, че са манипулирани? Естествено. А вие им казвате? Да, манипулирам ги постоянно по всички възможни начини и накрая винаги ми казват, Боже, толкова ме манипулираш, обаче толкова ми харесва. Манипулирай ми още. Тоест, освен тоягата има и мойков, нали? В противен случай те няма да ви позволят. Жена, като манипулира, това е като танц. Ако някой умее да танцува и ти води, ти знаеш, че ти водят в танца, но толкова правилно ти води, като каза приятела ми, ти всяко нещо, като правиш като един съвършенен акорд. Тоест, знам, че тук ми натискаш бутони така, обаче толкова съвършенно го правиш, че искам да ти аплодирам колко красиво го правиш. Добре, ние говорим общо взето с вас това жените как да усвоят някакви техники, така че да са конвертируеми и да се справят по-добре, да бъдат по-обичани, да правят повече секс и така нататък. Когато сте толкова в част с отношенията между хората, в крайна сметка вие помагате и на своя партньор, нали, заставате за него, подкрепяте го. Има ли го това нещо или винаги човек е центриран около собствените си интереси? Ние винаги растем, всички хора растем в отношения, всички. Тоест някой расте повече професионално, някой расте с търпение, с приемане, с любов, но няма как връзка да не растем. Винаги взимам някакви навици един от друг, винаги даваме нещо, стига да искаме да се учим един от друг. Добре, кажете ми, понеже малко аз се запознах с това нещо, малко накараме да се усмихна. Как се казва вашето юридическо лице, под което вие оперирате в България? Ще ни кажете ли? Учебен център по сексология и щастливи отношения. Как решихте с това да се занимавате, а не с, да кажем, извара и животновъдство, примерно? Така да го стартирате като юридическо лице. Така. Мисля, аз иска да се занимава с секс, отношения с мъже, жени. В начало беше малко страшничко. Как хора ще плащат за това нещо? Как това ще бъде бизнес? Мисъл,
хора там си правят секс, някой да ти обяснява как се правиш секс, малко абсурдно ми се струваше в начало. Но понеже когато много моите приятели идваха за съвети, идеи, учиха, така, Наталка, но той си безценно, ти трябва да кажеш на хората. И реших, че искам да обучавам хора как да правят любов, как да флиртуват. Първия курс беше за отношения, как да комуникираш с другия. И хора ми казаха, какво следващо? Много интересно, много хубаво. И аз така, какво имате проблем? Така казаха от секса. И аз така направих сексология, минава това. Така какво следващо? И с какво имате проблем? Така за да флиртуваме, ние не умеем да флиртуваме, не умеем да се сваляме, да съблазняваме. И аз правя първата флиртология, го правим на бара, отивам на изпита и трябва да свалиш реални мъже. Ама не, сериозно има такъв изпит? Да. След малко ще ми кажете за него. И отиват на бара, изпита трябва да някой да ти почерпи с коктейла. И ако не те черпят, не взимаш изпита. Така че всички отиват и работят. Ама вие там ли сте да го видите? Да, ходя, следя и показвам примери. А случва ли се така, че кажете ми на женско име? Ивана. Ивана седи на бара и чака някой да покани на коктейл, а пък около вас жужжат и вас ви обгаждат с внимание. Да, но това е проблем. На чем правя това в Гърция, правих на английски този семинар и същото домашно, т.е. след курса отиваме на популярния бар, трябва някой да ти почерпи. И моите кокошки стоят, ой, здравни, как така? Казвам, добре, гледайте. И избирам голяма мъжката компания. Да. Отивам към тях на хъсна, казвам, здравейте, момчета, може ли помоля една снимка да ми направите? И те, да, казвам, само да не е тук, че много шумно, може ли там? И карам човека да прекуси целия бар, да намерим мястото, да го помича малко и така, и отгоре, и отдолу, и така, и други крака, и къси крака. Човекът накрая такъв снима и аз, Боже, Господи, Боже, вашите ръце, леле, вие сте талант, вие сте просто. И така го омайвам, и той, да, ръцете ми, да, такива са. Как се казваш? И така стартира. Вие да правите демонстрация на вашите хора. Да, и моите наблюдават кокошките. И когато човека вече такъв супер щастлив, така го хваля, комплиментите. Елате на нашата маса, искате ли, имате ли време, какво ще пиете, какво ще ви предложа. И стоя с коктейли и показвам на моите момичета и така им правя знак. Следващата, че давайте. Мъже, пазете се. Срещу вас се оперира с ноу-хау и експертизи, така че имайте го предвид, слушайте внимателно сега. Следващия ми въпрос, аз си го мислех преди малко, но сега особено валиден, има ли от вашите курсистки жени, които просто нямат шанс, а пък присъстват на курса и искат нещо да научат? Знаеш, нямат шанс за едно, но имат шанс за друго. Може би нямат шанс да бъдат жена и съпруга. Има такива жени, които не искат. Тоест те са ориентирани на кариера, там гледат болни родители, понякога жена се отказва в името на своето родителско семейство. Тоест тогава ние казваме, честно кажи, аз избирам да се грижа за моята майка, например, или за моята сестричка малка, или там за Леля, или за някой. Тоест има жени, които нямат нямат шанс да имат отношения в ситуация, които се намират на момента. И това е окей, просто го признавам, приемам. Има жени, които толкова мразят мъже или искат мъж, който изобщо не е тяхната летва, също тогава казваме, няма шанс за това нещо, потърси някакъв друг вариант. Тоест, вие казвате, че има категории клас А, клас Б и клас С, така ли? Да, разбира се, има категории. И жените, които са женствени, дори не бих казала красиви, но и привлекателни, с нормална визия, не са много женствени, игриви, леки, такива щастливи, сексуални, тя ги взимат още от университетски години. Тя ги взимат много бързо. След това има втора категория, жените, които са сериозни, не са толкова привлекателни, скучнавати, но добре готвят, примерно, стават, така да кажем, и те са втора категория. Ако не става с тази първата, мъже отиват на тази, която става. Тоест не съм влюбен, но става, нали така? И има трета категория, която вече подсека критика, т.е. жената, която не се цени, не се харесва, няма привлекателна визия или има някакъв проблем, дефект, там вече ако и огрее слънцето, по някакъв такъв остатъчен принцип. И след това стартира развод на първите, защото първите те са рядко с един мъж, т.е. накрая тя иска нещо повече и тя се развежда и тогава веднага я взимат пак. Т.е. има жени, които се въртят по няколко бракове, няколко отношения, има жени, които защо не стигат до играта. Кати. Ама това са универсални принципи, които просто се повтарят, вие ги виждате. Да. Вие в коя категория попадате? Аз съм вечна женена. И съм вече на отношения. Аз съм от 18 годишна, 19 годишна женена, така че... Тоест, вие сте в първа клас. Аз съм в първа класа постоянно, мен ми искат на всяка възраст. Добре, това е супер. Щях да попитам, някой би попитал, като толкова ги разбирате нещата, защо се случва така, че се разделяте с вашия съпруг, да речем? Точно с това искам повече. Искате повече? Да. Тоест той си е окей с вас, обича ви,
и вие решавате да му разбиете сърцето, защото сте видяла нещо по-добро. Да. Ей, така откровеност просто ме съсипате. Оказва ли се по-добро в крайна сметка? Да. Добре. Откровеността над всичко. Виж, това е честно. В смисъл, не може да бъдеш сама някъде, ако другият човек не се развива. Тоест, ако ти виждаш, че другата, т.е. ти вървиш много нагоре, а другата не прави усилия, защо трябва да бъдеш там? Както и обратното, и мъж, усещайки нечем, че жена не прави усилия, не се развива, той също я зарязва. Той зарязва, искаме повече, получаваме повече, пак ако се развиваме, се оставаме заедно, ако други не се развива, пак т.е. какъв е живота? На вашите курсове те сами, като чуя вашето име, Наталия Кобилкин, си представям жени. Мъже има ли? Има, но малко и рядко и по-скоро такива женски мъже или някаква жена, която го вкарала. Веднъж правя курс по сексология за двойки и чувам пред офиса: "Влизай, ти каза, влизай!" И аз отварям врата и там стои един огромен двуметров мъж, една мъничка, 1,50 години, така женичка, и тя го бута. "За влизай, че казвам!" И той: "Но може би не ми трябва." "Трябва ти! Те се свършна по 5 секунди, писна ми, оргазъм искам, влизай, ти казвам." Не. Шегувате се, не може да е вярно, наистина ли? Не, той си такъв, да. Леле Господи. Вярно ли е твърдението, че една жена клас А, от това, за което преди малко говорихме, привлекателна е палова и всичките там атрибути, няма нужда да посещава вашите курсове? И да, и не. Принципно няма, но тя обикновено има мъж, любовник, бивши, които там се въртят и тя не може да избере кой точно от тях, как да ги и така. И аз им помагам как да направим да имаш така едновременно всички, да си щастлива. Връщам се отново на това, на цената, която човек трябва да плати, ако иска да бъде с истински привлекателна момиче или жена, която иска да бъде с алфа мъжкар. Просто тя трябва да приеме, че някои неща трябва да свикне с тях. Да кажем обожанието и което, това, че той си пише, че те му пишат, че постоянно му правят комплименти. Така ли стоят нещата? Да, с алфа мъжкар, когато трябва да сте готови към неговите други жени, готови към това, че трябва да му служиш, да съобразяваш с неговия живот, да бъдеш интересна, забавна, сексуална, красива, млада, грижаща за себе си, добре изглеждаща, т.е. там прям това е важна точка. Ако вие сте с привлекателна жена, трябва да сте готови да я задоволявате много. Да сте емоционален, интересен, подкрепящ, щедър, грижовен, т.е. не всеки иска да кара Бентли. В един момент разбираш, че там Жигули много те устройва, че е полезно и така. И накрая много често жени, които са супер голяма коса, се остават сами. Също е факт. Я виж ти. Я ми кажете за следното. Възможно ли е двама души да се съберат и да правят феноменален секс, но по някое време жената се чувства отблъсната от нагона на мъжа? И някакси това и се струва животинско опитване. Представяте ли си го какво казвам? Да, ако липсва отношение. Тоест, много важно тук баланса. Тоест, животински секс нещо много яко, но в този момент, когато той приключва, жена иска прегръдка, една нежност, една чувственост, една малко да поговориш. И в този момент, ако мъж изпуска този момент след секса, т.е. тя може да каже: "О, ти си като едно животно." Така че така не изпускате неща. Тоест, ние трябва да стискаме зъби и да се държим будни, защото вие много добре знаете, че когато един мъж свърши добра работа, той се отрязва просто. Да. Този момент той си така умряла гъба, така че за мен просто поне намерете сила поне да я гушнете и да притиснете силно към себе си, да ви заспи така на рамото. И след там, когато се освестите 5-10 минутки, се върнете на себе си, така вече там прогалия по коса, кажи колко беше хубава, как още се освестваш, как беше гениално, колко тя е прекрасна. Живях в Германия, в една къща и бях ангажирал стая, има хазяйка. И тя беше германка. И в кухнята на тази германка видях една съдинка, такава купичка, гледжосана или как се нарича, май не е гледжосана, просто такава кафява много характерни български шарки. Като го видиш това, знаеш, това е България. Казвам: "Я виж тук Зилки", се казва. Тя: "Зилки, какво имаш тук? Това от България, нали?" Тя каза: "Да." Казвам: "И как така?" Тя каза: "Има гадже българин, мъжа на един много известен професор български." Казвам: "Браво! А що не сте заедно?" И тя каза ми: "Тогава бях млада и мислех, че неговите недостатъци са уникално негови, а позитивните му качества са универсални. Всички са толкова добри като него, но само той е толкова лош." Това случва ли се често?
Да, докато сме млади. Когато сме млади, ние чакаме, че там някъде има уникален принц. Той ще ми намери принц. И ти стоиш и там чакаш, викаш, очакваш. И с години, като започнат разочарование, че ние сме просто хора, правиме грешки, правиме така. И кажеш, и тогава кажеш, слушай, помниш преди 10 години ти си ме харесал? Аз още харесваш ли ме? Ти си вече женен с деца. И така става. Вие имате момче, нали? Да, имам момче. Си на колко години е той? На 6. На 6. Значи той те първо ще става първо на 16, после на 36. Най-хубавото предстои за него. Вие ще опитате ли тихо някакси така деликатно да го направлявате или просто ще бъдете директни и ще му разкажете за всичко, как стоят нещата? Той е много умно детенце и той всичко разбира, чувства, усеща, така че той по-скоро мен не учи. На какво ви учи вас? Той е много искрен, много откровен, много усеща хората. Понякога става такъв въпрос, седиш и го гледаш и чуеш какво да му отговориш. Така че е много интересно. Сигурно ви изпълва с възторг към това, че той е умалено копие на смисъл, въплъщава в себе си всичко. Просто едно малко човешко същество. Сигурно е удивително чувство да го видите това нещо. Нали? Много хубаво. Който може да бъде родител, голямо щастие. Просто голямо щастие. Децата невероятно нещо. Гледаш и просто обичаш това същество и на всичко му се радваш. Добре, но нали, аз лично съм повлиян от тази тема и исках да попитам, ако разбира се позволите този въпрос, вие с неговия баща ли живеете или с приемен баща? Има той сега. Аз живея сама с него. Да. В Лондон, баща му живее в Гърция. Сега в момента е в Гърция. Аз точно след малко имам полет, отивам да го взимам. И се връщаме в Лондон, така че всички ваканции прекарва в Гърция с баща си, с гръцката рода през другото време с мен в Лондон. И когато пътувам, баща му идва също в Лондон, стои с него, така че ние сме горе-долу 50 на 50. Някога съм водил тези разговори, представете си Борисовата градина, тя е близо до офиса тук на Кабул, се разхождат двойки. И майка с дете, тя се държи нормално, като майката на детето и баща, който е като пеперуда отстрани, той пърха, той го занимава. И тогава сме си казвали с човек, който съм се разхождал, че не му е истинския баща. Как всъщност трябва да се държи един приемен баща, така че не изглежда абсурден и като някакъв карикатурен образ, който се опитва да му угоди на всяка цена, за да печели майката? Детето винаги има своя баща. Тоест, другия партньор, това е партньора на майка. Така че той не е дължен да обича това дете. Да. Той е важно да е уважителен към това дете, да се съобразява с нуждите на дете, да не конкурира, да не ревнува. Естествено, не да може да проявява агресия или там гняв или нещо. Но и не да му купува любов или там да го прави глезен. Тоест просто като с нормално човешко същество. Добре, вие като човек познала тая изключителни усещания на майчината любов, любовта към мъжа, тя отслабва ли като магнитуд и като явление или са различни несравними неща? Те са много различни, да. Но любов към мъж нещо много силно. Така че просто различни като любов. Ето ви въпросче. Появява се страхотен мъж, защото аз си представям, че вие не сте с случайни мъже. Следващия мъж се оказва страхотен. Вие търсите ли го следващия мъж? Аз имам. Вие си имате? Това тайна ли е? Да. Появява ли се ревност от момчето, макар че той е на 6 години, не знам да ги усеща неща, макар че кучетата ги усещат, те на 6 години си вече 6 по 7, там стават най-сериозна възраст. Мисълта ми е, те ревнуват ли се един от друг? Не. Не. Всеки си има своята нишичка и не пречи на другия. Да. А момченцето фен ли е на новия човек? Да. Това е страхотно. А той харесва ли момчето? Да. Добре. Има ли и неловки ситуации? Не. Не му вика татко, нали? Не. Той си има баща. Няма нужда от баща. Наталия, много съм ви благодарен за това, че бяхте толкова откровена с мен и че толкова много хубави неща си казахме. Трябва да призная, че значително надскочихте моите очаквания за днешния ни разговор. Първо с отсъствието на фалшива свенливост и второ с задълбочените познания, които имате. Катерина. Имате ли вие нещо за отбелязване? Не, просто искам хора да приемат неща по-леко. Знаете, може би на 20 гледаш по един начин, там нещо се обиждаш, закачаш, мислиш, че ще живееш вечно. На 40 разбираш, че всички сме просто хора. Всички търсим любовта по-приемащо, по-лежерно, по-спокойно и занимавайте се с вашия живот.
Много време отделяте клюки, кой с какво е спал, разделил, събрал. Това не е важно. Живейте вашия живот създавайте отношения, любовта и живейте. Аз съм един колега, той е психиатър на 80 години и много умен мъж. И аз го питам, слушайте, професор, какъв съвет бихте дали на хора? И той каза, живейте, но не си жалейте. Знаете, ако обичате, обичайте. Ако правите любов, правете любов. Раздавайте се. Ако работите, работете. Просто раздавайте се себе си в каквото правите. Не си жалейте. И за мен моят съвет, раздавайте се. Правите най-доброто, което може да направите в вашата професия, с вашите близки хора, с вашите приятели, в вашето легло. Това винаги ще ви се върне. Раздавайте се с кайф. Последно, искате ли да кажете да поздравите някой от нашите екрани? Някой близък човек? Не, поздравявам цялата България, много ви обичам и съм благодарна, че съм България. Това е държава, която на моето сърце, моите приятелки са повече, са българите, българки и чувствам благословена, много благодарна към първия ми мъж, че ме докара в България, на всички хора, които подкрепяха по пътя на развитие и много ви обичам България. Страхотен финал. До нови срещи, Кабум 42. Kaboom 4-2 by Kaboom BG. Благодаря ви, Наталия. Благодаря много. Прекрасно беше.